обилните валежи, които паднаха през последната седмица, нанесоха сериозни поражения на пшеницата в цялата страна. Въпреки че жътвата подрани с около 20 дни, в Великотърновска област все още има неожънати площи. Зърнопроизводителите, които не успяха да приберат реколтата преди дъждовете, жънат покълнала пшеница с много лошо качество. Фермери и агрономи са категорични, че това ще доведе до ниски добиви, както и до повишаване цената на прибраната на време пшеница и срив в цената на некачествената. Времето много зле повлия. Самия дъжд, който се изсипа последните няколко дена, около 90, между 90 и 100 литра на квадратен метър за нашия район, повлия до толкова, че падна хектолитъра на пшеницата, зърното покълна на самия клас и това води съответно до слабо качество на самата пшеница. Качество, което не отговаря на изискванията на стандарта на Агенция по безопасността на храните. Очаква се около 40% от реколтата на пшеница във Великотърновска област да е с влошено качество. Това твърдят както фермери, така и агрономи. Доколкото знам, може би за региона около 80-90% от пшеницата трябва да е пожената вече, но нали ви казвам с оглед на предните дъждове, не тия, които бяха, не знам, не мога да прогнозирам, но според мен около 40% за района ще бъде с влошено качество. Зърнопроизводителят Румен Тодоранов е засял площи с есенници и пролетници в землището на Горно Оряховско. Той успял да ожъне пшеницата малко преди последните дъждове, но все пак е прибрал реколта и с влошено качество. Петък бях ожънал точно преди дъжда, но за мое недобро стечение на обстоятелството имаше дъждове преди това, които последните 1400 декара, които ги ожънах, са с много лошо качество и с много нисък добив. Има покълнали в момента даже, която е зад мен камарата, е точно с такава пшеница покълнала с влошено качество. Даже днес очаквам проби да видя точно какъв е процента на покълване. До сега в моята практика съм имал може би около 2 или 3 случая на покълнала пшеница. Била е в рамките на 2 до 3%, но тази година ще е положението, като говоря с колеги цялата страна, които са, имат такива неожънати площи, казва, че на места стига и до 50% покълнала пшеница. Земеделските стопани са категорични, че дъждовете ще доведат до по-ниски добиви на пшеницата и до ръст в изкупните цени на навреме ожънатата. Този дъжд влияе много на количеството, на добива основно, на качеството и това води съответно до ниска цена на покълнала пшеница и на по-висока цена, предполагам, на пшеницата, която е пожената на време и която се запази доброто качество. Поред мен най-вероятно цената на добрата пшеница ще се повиши, а на тази ще се намали. Нали? То ще компенсират по някакъв начин. За сега дъждовете се отразяват благоприятно на пролетните култури. За сметка на пшеницата или на есениците, дъждовете благоприятно влияят върху пролети култури, върху слънчоглед, върху царвица, което за тях е добре. Забелязва се в момента едно добро развитие на тия култури, в сравнение с след засяването, където наистина имаше едно засушаване през пролета, едно време, което рязко се промени от студено на топло и това доведе до засушаване на почвата, съответно неравномерно поникване на семената. Забелязваш се едно поникнало, едно непоникнало, една шарена картинка в височината, на самите растения, но сега долу-горе така, което виждаме е, че се поизравниха самите култури. Според Тодоранов обаче прекомерните дъждове биха навредили на насажденията със слънчоглед. Сега при тия валежи слънчогледа страда от много болести. Не се знае също слънчогледа, много зависи от опрашването на слънчогледа как ще се случи. Земеделските стопани все още не могат да прогнозират дали цената на хляба ще се повиши. Според тях енергийните разходи оказват най-голямо влияние, още повече, че се очаква поскъпване на тока и на газта. Фермерите не смятат, че цената на зърното ще се увеличи толкова драстично, за да е основен фактор при крайната стойност на насъщния.